облечени по сини и маски жителите на цялото село. Кугерите цяла година отглеждат най-хубавите животни и от кожите им правят своите костюми. В Бачево и в община Разлог кугерите се наричат чауше, чауши. А тук към нас приближава една група, която ще представи интересният обичай проста пулча. Добре дошли, кугерска група, село Бачево, община Разлог. Ето го малкото момиченце, което е проходило. Микрофона ще вземе ли някой? Да, добре дошла, честита нова година. Добре дошла вечерото на сцената на Симетия Третата земя на кукерите. Благодарим, добре дошли, добре заварили. За много години да бъдем живи, здрави, дълги години да посрещаме този обичай. Ние ще ви представим народно обичай, което е пулча. Тя е свързана с провождането на малкото дете, още когато прави първите стъпки. Детето се е пулка по коша три пъти. Народният обичай на пулча е свързан с предопределянето на бъдещата професия на малкото дете. Смята се според народните поверия, че какъвто предмет си избере, момичето или момчето, няма значение от детето, школа на детето, такава ще бъде и бъдещата му професия. Нареждат се различни предмети. Сверка, черка, микрофон, химика, какво ви виждате? Това ще се даде малко дете, това ще стане клас. Аз смятам се отново. Thank you.
от всичко цело е да го представя на кратко. Много награди, трето място на Животовите Бески, пустепно старчерата, награда, награда за масово участие на малък няма да сте участвате в Животовите Бески, Карнавал, трето място по студенска група на Карнавал на Мотивски маскарами и Грисиридия, 2018, първо място, масово участие на фестивала Дервиша Варвара, 2018, второ място на Животовите Бески, Карнавал старчената е град Разлом. Трето място, най-добро представяне на студентска група. Много награждавана и много пъстра е кукерската група от село Бачело, община Разлом. Силни аплодисменти за страхотното представяне на Симетрия на нашето юбилейно издание. А сега каде тук на Велимира Александров, председател на Общински съвет, за да връчи специалната награда и медали за децата, участници на ръководители на групата Георги Михов. Ние на година и ви очакваме, разбира се, до година. Желаем ви здраве, бъдете здрави, съхранявайте, предавайте традицията на векове. Може ли да изникаме силно? Ако може да поздравим най-възрастния участник на групата Чичо Митко, който е на 79 годишна възраст. Разбира се, че благодарим на възрастните на Чичо Митко.